И какво става, хора, съм BattleGamer.bg и днес ще правя ревю на Minecraft. И искам да кажа защо не съм снимал от един месец. Това е дълга и трогателна история, сега ще просто няма време. И за това не можа да снимам. Така. И така в момента малко съм се развил. И така. Нека първо да ви покажа единственият целият спаун. Така ето тук се спаунваш, ето тук се спаунвате. Тук има нещо като град и вижте само, чакате върху тази блока. Така. Светът се ресетва. Добре? Виждаме това. Така, купете лот около спауна, правете шоп и печелете пари. И ето, чакате. И го спаунва точно на втория етаж, където може да слезем от тук. Ама така повече се забавите. Сериозно ви казвам. Мали, колко слизах. Това е най-бавния съм се. Към мъзи човечета. Нека да ви покажа така ще ме престрелята. Няма да заобикалям уличките. Защото само и улички, ето мол. Така. И както виждате, това е гигантска сграда. Повече от кварц. Така и ето тук можете да купите арето. Така. И така. Downloads. Тук пък има един джим. Направен, просто някакъв пич. И аз сега ще се опитам да го мина този джамп странен. Не тук да се почва. И тук се почваше от тук. Ай, почваме от тук. Така. Сет хоум е позволен. Ами аз няма да се сетвам хоум, затова така. Тук джампове. И искам да ви кажа, че тук няма ларпове, което е малко тъпо и вместо когато купаеш айрон в твоята мина, той не ти отпуска айрон като дроп, а ти го оставя, т.е. имам предвид. Ти трябва да отидеш на специален свят, където да си го направиш. Така, където да си купаеш колкото искаш. Аз в момента имам хоум. Тук имам, ето имате къща. Като мога. Ето тази тук. Направо искам да си намали този лъп и имаме цел. Така, тук това е къщата на един мой приятел. Това е тук на Punch Place. Това тук в момента мисля, че е на Jake Make. Те така му скайпа. Не знам канала, т.е. не забавих много. И ние сме си ги запазили, ето вижте. Не мога да отворя вратата. Не мога да влезна отстрани и да го щупя това. Така, за да се защитите, ако искате да живеете с нас, т.е. в нашето село, което е малко, трябва да спазвате ето тези знаци. Без лъжи, иначе гоним от селото. За защита пиши Copyright. За добавяне в Copyright пиши _PAD името на играча за добавяне. Справили сме си и някакво малко басейнче, такова да се изкъпим, защото мирише ужасно. Бъдем в Minecraft. И както виждате, в момента ще ви покажа една мега трудна къща. Ако виждате онази гигантска постройка там, това всичкото е от диня, което е което си е направено от диня и се чудя точно как го направят аз. Тук тази къща е колкото цялото село.
как да го направим. Иначе малко да напишем няма офсет. И ако напишете, например, start, къде е възпълнва? Ето се възпълнва на място с печка. Възпълнва на място с печка. Но так не ви се разваля Home, ето пишете Home и не се разваля. Ето в момента тук съм се направил за копане. И ето, например, и тук има Iron. Ще го пишем. Сега ще ви покажа какво пише. Моля, копайте в Mining World. Наклониче там Mining, за да отидете там. Така, имам само да напишем. Open. Текст. И поставим Angel Ticket It's also Team. Я такой не може. Столя, как столя? Ти имаш столя. Да. Така, тест. Лист. Ке плюс 893. Трябва да направя. Но не имам 100 лева. Нищо аз нямам тогава. Нищо не знам. Ето. Така. Но. Showing one. Така. И... значи. Първо ще ви покажа къщата на Ванчо. На Ванчо Плейс. Ще му се извиня, че му чука просто от вратата. Няма къде да влезна. Така. Ето тук. Това. Тъй като неговата врата е толкова бъгната, че направо просто така наградни. Ще му направя вратата. Като една тъпа врата не може да се седи така. Не може да седи просто така. Ще има такава стон. Излизам аз от терасата. Така. Първо, това е това е от кабелстон. Хайде да вземем още едно блокче кабелстон и да не мога така. Вземем още едно блокче кабелстон. И така. И ще направя така. И така много яко. Не, чакайте, как не се будем така. И така ще още по-тежко. Но Ванчо. Защото така вратата му някак си така бъгната, защото първо беше за една врата. А после беше някак си много странно. И така е по-яко. Не мислите ли, че така някак е много по-яко? Ето вижте. И така е по-яко в момента, защото моята врата повече от кабелстон. А пък когато повечето части са от кабелстон, има много малко дървото и може да държи самата къща. Ще му кажа, че просто неговата къща не е... Ще взема това и това. Да го върна. Слагаме това. Бутончета.
за приход. Ето. Така просто идеално. Ето много е въртичка. Въртичката. Въртичката. Ето това нещо. Най-мързичко. Какво правим? Брат. Може чупи, искаш само да проверя. Така. И това ще е за този клип. Ще направя поредица, ако ви хареса, ако събера 10, ако събера 20 харесвания на този клип, ще направя поредица на него и както целям с моите приятели. И това ще е за епизода. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, оценявайте, не забравяйте да гледате допълнително този клип и